Не, майка ти деба просто. Сега ще ме сгази, да, нали? Филмарче просто. Филмарче просто. На тепе. Да! Оре, бе! Нали си много отворен? Нали, бе! Айде, яш хуя! Яш хуя! Майка ти деба! Найс! Майка ми деба! Всичките! Браво, бе! Бах ти тъпата игра, бе! Майка се срекли! Така, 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 така. Не, не, къде? Не, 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 тук, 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 тук. Мисля, че има хора на горен стадион.